Сега съм още на Safeway. Тук няма възрастово ограничение на хората да карат коли. Всякаква възраст. Можеш спокойно да видиш баба и дядо. По на 80-90 години си карат колите. Тук съм отново на Safeway. Около 15 градуса, 14-15 градуса в момента. Не е топло, не е студено. И продължавам, докато си намеря аз колата, защото забравих къде точно съм си паркирала колата. Не помня къде. Въобще не си спомням, някъде оставих. Не си спомням къде. Някъде тук беше. Всичките са еднакви. Иди сега я намери, ако си нямаш работа. Аз не мислех като слизах. Затова мразя големите паркинги. Защото не помня къде си оставих колата.